30 села в Хасковско останаха без ток след силния снеговалеж. Паднали дървета и клони блокираха улици и тротуари в Хасково. Седемнайсетгодишен младеж удари полицай при арест. На 27 януари, добър вечер с новините на ITV. 30 села в Хасковско останаха без ток след силния снеговалеж. На 65 сигнала западнали клони и дървета са се отзовали пожарникарите. Между 20 и 30 см без снежната покривка в област Хасково. Всички пътища са проходими при зимни условия. Няма бедстващи хора. Десетки паднали жици и много изпочупени клони оставиха 39 населени места без ток днес по обяд. В село Подкрепа електричеството спряло в 22 часа вчера вечерта. Половината от жителите нямаха захранване. От снега сигурно. Тежък, мокър. Една жица има скъсана, прекъснат на захранване на една къща. Сигнали има подадени в ЕВН и в общината на дежурния също. Имаме писана докладна до госпожа Джамбазова до ЕВН и каза, че има определен график. Нашите села са през месец август, така и никой не дойде. Има много клони вплетени в жиците. Резултат никакъв. Навсякъде из селата в региона се виждаха скъсани кабели на доставчици на интернет и кабелна телевизия. На места през днешния ден мобилните оператори също нямаха обхват. В съседното село Динево, освен на тъмно, хората бяха и без вода. Нормално ли е при сняг да няма ток, да няма вода? Еми, предполагам, че знаете кой век сме. Всички го знаем. Оставям отговори на вас. Ясна е работа. Просто всеки трябва да си гледа работа с една дома, това е. Разбира се, че е трудно, макар че за отоплението не се грижим, имаме дърва, сме на село. Но иначе тока винаги трябва за нещо, връзка с стои, но не може. И телефон още работи. От ЕВН съобщиха, че има частични аварии по въздушните електропроводи за средно и ниско напрежение. През целия ден аварийни екипи на дружеството отстраняваха повредите. Наложи се при ремонтните дейности за кратко да бъде затворен път Е-80 в района на отбивката за село Динево. Там екипите отрязаха огромен бор, който се бе оплел в жиците. Към 16 часа електроподаването бе възстановено в 9 от селата, а от електроразпределителното дружество казаха, че ще осигурят генератори за местата, за които възстановяването се очаква да бъде по-продължително. Около 30 села без електрозахранване работят екипите. Надявам се, че до края на деня ще има все повече пуснати села, да бъде пуснат тока по селата. На територията на област Хасково няма затворени пътища и всички артерии са проходими при зимни условия. Няма коли, които да са закъсали или да чакат помощ от власти. Около 61 снегорина са участвали в почистването. 90 тона пясък е бил необходим за опесъчаване на пътищата в областта. Няма бедстващи хора. 65 сигнала за паднали клони, дървета, скъсани кабели и жици са получили в областната дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Повечето от тях са за град Хасково. Десетки паднали дървета блокираха улици и тротуари в Хасково. Падналият мокър сняг остави града без тролеи заради скъсани електропроводници. Хората недоволстват. Над 16 часа продължи интензивният снеговалеж в община Хасково, който започна вчера вечерта. Мокрият и тежък сняг създаде пълен хаос по улиците и тротуарите в града. Десетки паднали клони и дървета възпрепятстваха движението на колите и пешеходците. Рано сутринта улица Георги Кирков остана блокирана заради паднал на пътното платно клон. Същото беше положението и на улица Родопи. Положението е просто трагично. Просто трагично. Много е трудно да се вижи по това време. Снегът събори два големи бора в парка до бизнес центъра. Хората обвиниха местната власт, че не са окастрили на време дърветата. Тук почнем да кастрим, имах 50 обаждания, защо пътя дървета. Сега имах обаждания, бе, вие май не сте ги окастрили. За мен е от мокрия сняг. Да, може да сме пропуснали участие,
Но да минем да снимем, да видите, че те са дърветата не са сухи, а са сурово дърво. Това е от много тежкия сняг. От община Хасково съобщиха, че всичката налична техника работи непрестанно на терен от вчера вечерта. Основните булеварди са изчистени и проходими. В кварталите също се чисти интензивно. Сериозен проблем обаче са паркираните на уличните платна автомобили, които затрудняват работата на машините. Цял вечер бях с колегите на терен. Реално снегът е 24 см официално, в село Елена е само 3 см. Това не е много сняг, но много тежък сняг, много мокър, както се казва. Затова има толкова паднали, има десетки паднали дървета и клони. Буквално с нощта ни падаха пред очите, когато беше интензивен валежа между 22 часа и 2 часа след полунощ. Имаше и на някои места закъсали автомобили, за които искам да ви благодаря за разбирането, понеже снегът беше интензивен и просто техниката не можеше да смогне да чисти. Въпреки усилията на управниците, хората не са доволни. Не е добре почистено. Имаха цяла зима да се подготвят. Знаеха, че ще вали сняг и пак не е почистено. Чистил съм си цяла сутрин колата и пътя пред колата също не е минал снегорин, така че е широк център. Ми на мен не ми харесва. На вас харесва ли улиците? Особено до моята кооперация няма нищо минато. Пъти ще са ужас. Изобщо не е заговорен. Ето тук и нагоре, ако отиде да види какво става, до къде се дотирите? Кварталите, малките улички са проблемни, само големите булеварди са почистени и до там нищо друго не е почистено. Паднали от мокрия сняг клони, скъсаха и жици от контактната мрежа на тролеите. Аварията беше на булевард Съединение в района на ЖП гарата. Тролеите бяха спрени, като по техните линии се движиха автобуси. В късния следобед движението им беше възстановено. 27 помпени станции в област Хасково бяха с нарушено водоподаване заради тежкия снеговалеж. Причина за авариите е липсата на електрозахранване. През деня 6 села в региона останаха без вода. Заради тежкия сняг и скъсани електропроводи бе прекъснато захранването на основна помпена станция Озунджово 2. Това е станало в 2 часа през нощта. Авария през деня има и на помпена станция Източна зона. Това доведе до опасност половината Хасково да остане без вода. Екипите работиха на ивен, възстановиха захранването и ни пуснахме помпената станция, но за съжаление няколко часа бяха достатъчни, за да се изправи горе южната кула, която захранва. Заради проблема с нарушено водоподаване може да са живеещите в 7 квартала. Става въпрос за Овчарски, Македонски, Тракийски, Червена стена. В списъка са още Младежки хълм, Воеводски и Хисаря. Това, което е останало сега, са малки количествата, бъде пусната, възстановява се постепенно, но най-вероятно ще почувстват лично водоподаване. Заради спрения ток, общо 27 помпени станции бяха с нарушено водоподаване през деня. Става въпрос за съоръжения в общините Ивайловград, Маджарово, Любимец, Стамбулово, Минерални бани, както и в Хасково и Харманли. Без вода през днешния ден бяха жителите на Минерални бани, Сираково, Малево, Славяново и Елена. Прогнозите за интензивни снеговалежи в Смолянска област се оправдаха. Валя почти през цялата нощ и по високопланинските проходи се натрупа 50 см снежна покривка. Каква е обстановката там? Вижте в репортажа на кореспондентите ни. След интензивния снеговалеж през нощта, републиканските пътища в Смолянска област са проходими при зимни условия. След необичайно топлото време през януари зимата най-после се завърна в Родопите с обилен снеговалеж. По проходите натрупа 50 см сняг. Затворени за движение на товарни автомобили над 12 тона и с ремаркета и полуремаркета бяха проходите Превала и Рожен, както и пътя Девин-Михалково. По обяд ограниченията за прохода Рожен отпаднаха. Други ограничения за републиканските пътища нямаме. Продължава обработването на пътните настилки през днешния ден. Прогнозите са, че валежите ще продължат с по-слаба интензивност, така че считам към момента, че с наличната техника, която е около 60 машини на терен, ситуацията е овладяна. За нормалното за зимата състояние на пътищата свидетелстваха и шофьори. Изненада ли ни пак зимата? Ми, по принцип не. Нагоре добре е почистено и не, според мене. Аз идвам от Пампорово, добре е почистено. Пътища при зимни условия, добре са.
В момента е идеално за почистене. Разширение път е перфектно направено. Все пак настилките са заснежени, а на места и заледени. По високото има и силен вятър, който е предпоставка за снегонавявания, предупреждават от пътно управление Смолен. Нямаме инциденти през изминалото денонощие. Две населени места от община Баните са без електрозахранване, но аварийните екипи работят по устраняване на повредата. Други по-сериозни инциденти или населени места без вода също нямаме, така че ситуацията е спокойна за януари месец. На снега се зарадваха в курорта Пампорово. Там снежната покривка вече е над 1 метър. Отворени са 12 писти и съоръженията работят. Ръст на новозаразените с коронавируса за последното денонощие в Хасковско. Регистрирани са 61 нови случаи. Трима са починали, а 22 са излекувани. Резултатите от антигенните тестове на работещите в образованието от вчера са отрицателни. Най-много нови случаи са регистрирани в Хасково 35, следва Димитровград с 10 и Тополовград с 6. В Свиленград позитивни са 3, а в Любимец и Симеоновград по 2. Един е дал положителна проба в Ивайловград. Битката с COVID-19 са загубили 70-годишен мъж и жена на 61 години от Хасково. Починала и 65-годишна жена от Маджарово. Случаите на коронавирусна инфекция, потвърдени в област Хасково към момента, са 4503. Намаля броя на хоспитализираните лица. Общо те са 84. На домашно лечение са 891 души, починали са 284, а напълно излекуваните са 3244. 523 са бързите антигенни тестове, извършени на педагогическия и непедагогическия персонал в учебните заведения в Хасковско вчера. Всички те са дали отрицателен резултат. Изследвани са общо от 387 преподаватели и 136 души от непедагогическия персонал в 36 учебни заведения в областта. Масовото тестване на работещите в сферата на образованието в региона продължава. Младеж удари полицай по време на арест. Нападението е било при проверка за наличие на наркотици. Вчера полицаи от районното управление в Хасково са провели операция срещу държане и разпространение на наркотични вещества. При една от проверките се стигнало до агресия спрямо униформен. В 18 часа в парк край булевард Георги Сава Раковски са били проверени трима младежи. Единият от тях, на 17 години, е държал плик с марихуана с тегло 35 грама. Като е видял униформените, младежът изхвърлил плика. При задържането му той е оказал съпротива и ударил с мрук в лицето единият от полицаите. Непълнолетният заедно с другите си двама приятели на 17 и 18 години са били задържани до 24 часа по образуването досъдебно производство. Източници на ITV споделиха, че в края на миналата година най-агресивният от тримата отново е бил арестуван за държане на наркотици. Отново вчера, малко преди 15 часа в дом на улица Тополница, полицаите са проверили 16-годишна девойка и младеж на 18 години. В стаята са били открити 18 станиолови сгъвки с суха зелена листна маса с тегло 22 грама, саморъчно свита цигара, също марихуана и плик с бяло кристално вещество 1 грам. Пълнолетният е бил задържан по стартиралото бързо производство. Малко по-късно в близост до гробищен парк криминалистите са извършили проверка на 14-годишно момче. В дрехите му е било открито станиолово топче с суха зелена листна маса с тегло 0,2 грама марихуана. Стоката е била иззета с протокол. Дават старт на делото за наводнението в село Бисер. Обвиняем е бившият областен управител на Хасково Ирена Озунова. На 29 януари, петък, ще започне делото за наводнението в село Бисер. Разпоредителното заседание ще бъде в районния съд в Харманли. Бедствието отнело живота на 8 души бе на 6 февруари 2012 година. Делото е срещу бившия областен управител Ирена Озунова. Тя е обвинена в това, че в периода от 14 октомври 2011 до 6 февруари 2012 година не е изпълнила задълженията си за планиране на защита при бедствия, организиране на разработването на областен план за защита при бедствия, съвместно с централната и местната власт. Според прокуратурата, Узанова не е организирала и контролирала изпълнението на превантивни мерки за недопускане или намаляване на последиците от бедствия. Узанова е обвинена и в това, че не е осъществила необходимата организация и техническа експлоатация на язовир и не е осъществила поддръжка и ремонтно-възстановителни дейности на хидротехническо съоръжение. Според обвинителния акт, в резултат на неизпълнените задължения, тогавашният областен управител е причинил наводнение по непредпазливост, скъсване на язовирна стена на язовир Иваново и с това е изложил на опасност живота на други го, като е последвала смърт на 8 лица. Според районната прокуратура в Пловдив, с неизпълнението на тези задължения, подсъдимата е нарушила разпоредби от Закона за защита при бедствия и Закона за водите.
С изцяло обновена читалня ще посрещне своите посетители регионалната библиотека в Смолян. Ремонтът и преобзавеждането са реализирани със собствени средства, които са в размер на 10 000 лева. Затварянето на читалнята в регионалната библиотека заради противоепидемичните мерки даде възможност да се реализира така чакания ремонт. Най-напред е поправен покрива и тичането с кофи при всеки дъжд ще остане само спомен. В момента може да се похвалим, че вече библиотеката, всички помещения са абсолютно управени от към покривна конструкция. И след това обновихме напълно отдел читалня. Подменена е цялата електрическа инсталация в читалнята, за което вече е имало изготвен проект. Положихме паркет, подменихме мокета, който пък беше откакто библиотеката съществува и наистина в много окаяно състояние. И за да бъде читалнята напълно обновена, подменихме масите, подменихме компютърните места за нашите потребители, така че вече читалнята е напълно модернизирана. Целият ремонт е извършен със собствени средства от издръжката на библиотеката. Струвало е около 10 000 лева. Сега там се надяват и скоро читателите да влязат в читалнята. И обратно към зимната обстановка. Докато за едни тя е свързана с доста препятствия, за други снегът е средство за забавление. С идването на снега се появиха и проблемите с придвижването на хора и автомобили. Някои хора обаче посрещнаха бялата премяна с усмивка. Показваме ви другата страна на зимната обстановка или как снегът може да ви разведри. На различни места в града се появиха характерните за този сезон снежни човеци. Такива днес можеха да се видят в паркове, на улици, та дори на тераси. Снежните човеци обаче не бяха само в класическия си вариант – с морков, копчета, метла и шал. Някои бяха вложили повече въображение, украсявайки ги с мобилни телефони, златни накити, капачки и студена лимонада в ръка. Други пък заложиха на по-стилни аксесуари. Имаше снежни човеци с слънчеви очила, както и с капели. И докато някои се върнаха към любимите си моменти от детството, правейки снежни човеци, мълчуганите използваха снега и за друго забавление – да се пързалят с шейни. За да бъде още по-забавно, децата правеха и препятствия по пързалката. Освен с шейни, мълчуганите изпробваха и стария изпитан вариант – спускане с найлон. Арда загуби и втората си контрола от предсезонната подготовка. Кърджалийци допуснаха поражение от отбор от Казахстан. След загубата си от Загреб с 3-1, Арда допусна поражение във втората си контрола. На лагера в Турция тимът от Кърджали загуби от елитния казахстански отбор Кизилжар. Футболистите на Николай Киров поведоха в резултата. Още в началото на мача аван за Арда даде Александър Георгиев. В 15-та минута тима от Казахстан изравни след точно изпълнена дуспа. В 29-та минута Кизилжар поведе. При резултат 1-2 завърши първата част. В 53-та минута резултатът стана 1-3. Попадането за Кизилжар дойде след груба грешка в отбраната на Арда. Десетина минути преди последния съдийски сигнал Едемар Жуниор намали за 2-3, но усилите на кърджалийци не стигнаха за повече и така Арда загуби втората си контрола преди старта на пролетния дял от Първа лига. Така се разделяме. Вие останете с програмата на ITV, следва прогнозата за времето. От екипа ни хубава вечер, дами и господа!